Българският боец Живко Стоименов се изправя срещу топ боец от Хърватска по време на супершоуто в залата на профилирана природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов във Враца. На 24 юни любителите на смесените бойни изкуства ще имат възможност да наблюдават зрелищни битки, обещават организаторите Христо Илиев, президент на ИСФА за Европа и председателят на съдийската комисия Емил Казаков. Живко Стоименов е носител на световната титла на английската лига по ММА. Българинът е агресивен състезател с бързи светкавични удари, с които е правил зрелищни нокаути, а и на земя има голям опит, тъй като е шампион на България по граплинг. Неговият опонент Хървое Мартич се бие за веригата FFC, която е една от най-силните на световната ММА сцена. Хърватинът е много агресивен боец, с обратен гард и много тежки удари, с които също е пращал съперниците си в нокаут. Според Илиев и Казаков, това ще направи матча още по-оспорван.